И дойде време да награждаваме победителите на село Звъничево. Сега почваме отзад напред. Трето место Венцислав Кафеджийски, 7 часа и 3 минути. Ето, айде, Венци! Брачейте, как са, брачейте, снимай се с победител. Целувка? Целувка след това. Аз ще го целувам момчето. Така, отиваме на второ место. Второ место, турнир на село Звъничево, Тодор Чавдаров, 7 часа и 25 минути. Браво, точка. Жив и здрав точката и отделно имаше бас с Симпсонката в бушуля, той го отрепа. Ето, жив и здрав да е момчето. Браво, байко. Жив и здрав да е. Така, отиваме на първо место. Село Звъничево, Георги Гърков. Отрепани тази година, момчето, отрепани. Жив и здрав да е, отрепани. Ледът могълите не мога да кажем на черното бяло. Така е. Жив и здрав, Гоше, все така да си. Жив и здрав да си. Ето, заповядай. Кажи колко часа е? Казах бе, 7 часа. 8 часа и 25 минути. И 17, да, аз сме 25 минути обърках. Аз се си качвам от мен. Няма проблем. Сега остава за индивидуален полет. 10 часа и 58 минути Тодор Чавдаров. Жив и здрав да е точка. Жив и здрав да си, все така да си. Това е